И здравей, Мега! Аз се казвам Ево, поне така е моят юзер на Майнкрафт. Истинското ми име е Деян Лазаров. От град Пазарджик съм на 13 години. И това е моята кандидатура за твоят сървър. Не е нещо, кой знае какво, но пък мисля, че е окей. Значи това е първата къща, която направих. Мисля, че се получи горе-долу добре, но да, можех и повече, според мен. Малко съм обзавел. Нали, ето, фонтана направих, който според мен се получи още по-добре. Тази къща, която лично е любимата и според мен се получи доста яко. Нали, най-яко се получи. Ето, вътре не е нещо. Не съм обзавеждал всички къщи. Ето тази, която според мен стана добре. Но не съм обзавеждал, надявам се, не е задължително. Така че да. И тук съм направил една малка ферма. Нали, не е кой знае какво. И тя. Защо аз искам да вляза в сервера? Понеже вие с топстера сте мегаки пичове и там има още големи пичове в самия сервер. И просто ми се играе в SMP сервер, където е нормално, няма PvP, няма кой ти гриф и хома и така нататък. И е просто по-яко според мен. Надявам се да ме приемеш в сервера. Знам, не съм много добър билдър, но пък съм добър играч, нали, мога да помагам на хората и така нататък. Клипът малко стана малко къс, нали. Но както и да е. Както вече казах, казвам се Деян Иванов Лазаров, от град Пазарджик съм на 13 години. Добре, Мега. И е харесало. Но харесаш клипа, надявам се. И да коментираш там, какво ще да е. Надявам се постройките ми да са ти харесали. И това бях аз, Ево.